като днес играме 3 игрички на Brawl Stars. Така, сега още стигна. По гаджет мога да го взема. Не. Вече имам и двата гаджета на Пайпър. Айде да се бавим. Опа, да играм на Ду, искам на соло. Добре, на Ду става. Гаджет ние сме се сработили както трябва. Приятеля ми да не ме е излагал нещо. Да ми дае. Сигурно работи на хора. В смисъл, вижте, и трябва да работи така. Да, вече оставах с един гаджет. Например, този Dynamite. Брат, този гаджет е фейк. Що взех? Пази ме! Така вече може да дойда. Ох, о не. Опа. Dynamite Song Tutorial. Аз исках на соло. Да. Но той от моят боже. Не знам дали е умен много. Да, все пак. Искам да тествам гаджета на Пайпър. Хайде. Не знам, нещо не работи. Опа, ще избрах Пайпър, мисля да я пробвам на роботите. Добре, за сега ще снимам. Моля да кажи ми, че има Моля те. О, добре. Значи. О, стана! Видяхте ли как се изви? Вижте, ей! Я да пробваме от тук. Видяхте ли как се извива? Но вече нямам гаджета. Бам! Дай ми другия гаджет. Така. Вече имам два гаджета. Пайпър! Гаджети. Двата гаджети на Пайпър. This ain't my first rodeo. Пак ли на трето място? Се пробвам да говоря малко по-силно. Не. Сериозно трябва да спечеля в това. Дай просто пусна на соло. Това ми е единствения избор. Сега ако Едгар ми скочи, мога да го отблъскам с този гаджет. Да, тук няма Едгар. Все пак може да ме спасява и от други. Не само от Едгар. Да, за мен този гаджет е
по-добър от миналия. Знам, ако стрелнете на някой, направо може да го хепшотнете. Но не е толкова добър точно. Да, това гадже сега може да ме спаси, ама не се нуждая сега. Не! Ох. Оле, как се сбиха. Да, сега си пусна супера. Не! Запих се! Защо супера ми не беше се заредил? Защо гаджета ми не беше се заредил? Това е последната игра, която се права. Да, добре, шипнах, защото никой мина през вратата. А те още не знам, че съм видя. Не! Как? This ain't my first rodeo. Дайте още една. Още една, че трябва да си върна копите на Пайпър. Някой няма да разбера точно, но да. Само тетрадка 1, нали? И тетрадка 2. И тетрадка 2. Да, госпожата ни каза по български тетрадка 1, тетрадка 2 и български. Аз също добре си оправям раницата. Ама позна, че сега не искам да я поправя. Знаеш, защо имаше една химикалка, нали беха 2? Не знам. Пазиш химикалки, не да са така разпилени. Ама аз ги оставих в раницата ми. Една нормална. Идеално, като се оставаш учебниците да ти са мегъни. Имаш 2 тетрадки по български. Едната при госпожата ли? Да. Да знам. Учителката май пак ти трябва обикновени тетрадки. Сложила съм, ако трябва, чули? Да. По математика пак ли едната тетрадка? Тук.